Здравейте, приятели! Това видео ще чисти дълбоки блокажи по нашите енергийни центрове. Ще чисти блокажи от нашите енергийни тела, от нашата аура, от физическото ни тяло. Ще чисти всевъзможни енергийни негативни образования. С помощта на висшите сили затваряме всички канали и портали към нискочестотни светове и същества. Висшите сили изчистват от нас всички астрални и нискочестотни същества, които ни вредят и които ни пречат енергийно. Всички те отиват там, откъдето са дошли. Активирам бездънна яма и огнена вихрушка с пускане на това видео. Веднага да започнат да работят и да почистват пространството. И всеки, който слуша и гледа това видео, където и да се намира, от всевъзможно зло, от черно кълдъство, от зли енергии и негативни същества, от всичко, което ни вреди, което ни блокира, от всичко, което ни разболява, от всичко, което ни води към застоя и ни прави неуспешни, незабележими, болнави, нещастни, необичани, самотни, неистински, арогантни, страхливи, лъжци, лицемери, врагове и алчни. Активирам цветето на живота, активирам късмета, активирам всички енергийни канали, отваря се нашето съзнание, активират се каналите с висшите сили, с нашите наставници, каналите с нашите богове и пазители, отварят се каналите на рода и нашите предци. Приветстваме всички духове пазители, ангели, серафими, херовими и архангели и всички, които не сме споменали. Приветствам ви под името на висшите сили. Благодаря. Нека се разтърси мощно в нас всеки пласт негатив, да се размърдат всеки негатив и да се изчисти всичко, което е позволено. Мили приятели, в това видео искам да обърна внимание на Божиите вселенски закони. Аз и да си говоря, вие не се безпокойте. Аз съм направила своя призив. Те висшите сили знаят какво да чистят. И така, вселенските закони, Божиите закони, дали са 10 на брой, или са 22 смъртни гряха, или 77, числото не е толкова важно, колкото осъзнаването, че всяко едно нарушение на божествен закон води до наказание. Това всички сме го чували, нали? Да, обаче, кармата, за която ние в България почти нищо не знаем, даже ни е смешна самата дума и не й обръщаме внимание, точно тя ни удря със секирата. Но забележете, след време, когато човек най-малко очаква. И така, вследствие на съзнателно или несъзнателно нарушение на Божиите закони, след година, 2, 3, 5, човек стига дъното. Например, гонят го от работа, няма пари, има кредити, приятелката го изоставя, или мъжа напуска съпругата си, или просто бяга с друга жена. Децата се обръщат против човека, гонят го от вкъщи и даже за капак на всичко това стига до болницата и даже докторите не разбират какво му има. Или е така от нищото, получава инфаркт или получава диагноза рак. Това са едни такива общи примери. И тогава въпросният мъж или жена на ръба на силите си няма да се осъзнае. Аджаба, всичко това, Господ, защо ми го изпраща?
а тръгва да дири врачки и да се чуди кой да обвини за състоянието си, и тези въпросните врачки трябва да развалят, видиш ли, смъртоносната магия, която някой враг му е направил. И това най-вече го наблюдавам при жените. Идват жени при мен и толкова са убедени, че някоя съперница им прави магия, че като кажа: не, ти нямаш магия, получила си удари от кармата или закона на справедливостта те е ударил за грешки, които си правила, веднага се започват с физиономии, с обръщане на очите, и като започна да питам: добре, с колко оженени си била, колко аборти имаш, а сега от женен дете ли очакваш или искаш да зачениш? И се започва едно обяснение: ами да, той ме обича и аз го обичам, но не може да остави оная заради децата. И аз казвам: но това не е редно, това е грях. Няма такива работи. Оная магия ми прави, тя не го заслужава, той иска мен. И така, дамата ще продължи със сетни сили. Ще събира кредити, ще събира пари на заем и ще ходи по врачки, за да й развалят магията, която се е наумила, че някой е направил. И нали знаете, който търси, си намира. Ще намери жена, която ще й каже: ти имаш магия, има тук една твоя съперница, която много те мрази, магия за смърт те е направила, ако не я развалиш, ще умреш. И нашата героиня ще каже: ето, теб съм търсила, ти познаваш най-добре, и ще е готова даже да плати 4-цифрена сума, само и само да й махнат нарочената магия. И какво се получава след това? Въпросната наша героиня ще се успокои, че вече смъртната заплаха е премахната и че е изцелена. Изобщо няма да е наясно, че просто е дала едни пари на вятъра, че е събрала едни кредити и че просто вече се е седнала на дъто, нещата започнали да се уталяват. Мили приятели, магия е едно, а наказание, заслужено наказание от висшите сили или удар, заслужен от кармата, е съвсем друго. Всички сме чували за Божиите закони, но кой ги спазва? И защо човека си мисли, че тук на тази земя няма да го погне наказанието? Когато човек живее единствено в материалния свят, ходи на работа, яде, пие, спи, прави секс, води едно животинско съществуване и си позволява да престъпва законите Божии постоянно, то за няколко години той задължително ще стигне дъното. И това съвсем не е пророкуване, това си е самата истина. Това е кръговрата на живота. Първо висшите сили ще го ударят в семейството, ще започнат проблеми, скандали, изневери. После ще го ударят в бизнеса. Ако не се осъзнае, ще го ударят и в парите. И ако още не се е освестил, тук вече идва големия чук. Я катастрофа, я болест, я инвалидност. Така работят законите. Така работи кармата. За съжаление, всеки човек си мисли, че е големия добряк, че е много духовен и че никому не вреди. И ето, мили приятели, тук е най-големия проблем и най-голямата илюзия, в която живее нормалният човек. Ние всекидневно нарушаваме Божиите закони. Дали е съзнателно или несъзнателно, просто сме си свикнали. Защото всяка злобна мисъл,
спрямо някого е нарушение и подлежи на наказание. Всяка клюка, отправена към някого, е нарушение. Сплетня, клевета подлежи на наказание. Всяка неспазена дума, неспазено обещание е грях и се води до наказание. Всяка лъжа, всяка неплатена сметка подлежи на наказание. Всички интриги, псувни, укриване на данъци, груби изрази, хулене по мъжете, хулене по жените. Всичко това се записва в личната ни книга и подлежи на наказание. За всичко останало, което не споменавам, просто се сещайте сами. Не е нужно да убиеш човек, за да си лош човек и да подлежиш на наказание. Просто трябва да бъдем осъзнати, ако искаме живота ни да е по-лек тук на тази земя. Защото ние верно сме творци на своята реалност. Но какво творим? Точно това, което нямаме, ние там грешим. Там сме се блокирали. То е много лесно да се види. Просто защото нищо не остава неплатено. А ако случайно вие или ние не си платим сметката тук на тази земя и решим да си тръгнем, то със сигурност нашата сметка ще я плащат нашите деца. Или не дай си Боже, нашите внуци. И представете си, като вземат да се питат, аз защо аджаба така страдам, защо така живея, защо не ми върви, като почнат да ровят назад по рода и като видят коя леля или кой вуйчо или кой дядо, коя баба как е живяла, нали се сещате, че дори в гроба ще бъдем проклинати? Просто защото човечеството е достигнало едно такова съзнание да не търси грешките в себе си, а винаги да си търси виновен. Я виновна ще е майката, я виновен ще е бащата, я дядото, я брата, я бабата, я сестрата, а защо не пък съседката или приятелката на бившия. Но, видиш ли, човека сам по себе си е ангел небесен. Той никому нищо не прави, не злослови, не вреди, не клюкарства. Човека е време да проумее, че тук на земята законите Божии все още важат. И ако човека има трудности, проблеми, нещастни случки, е редно да седне и да помисли. Кога се случи това нещастие, това събитие, тази случка? И защо ми се случи? Кого нагрубих? Какво направих? На кой какво казах? Какво си помислих? Няма начин човека да е бил ангел небесен и да има врагове, и да има болести, или да има неприятни случки. Това няма как да стане, защото полицията може някакви неща тук на тази земя да не вижда, но висшите сили виждат всичко. На енергийно ниво всичко е строго справедливо. Другия вариант, който води човека до дъното, е когато живее живот като мишка. Извинявам се за израза, но просто няма друга дума. Например, се подмазва на всеки, гледа да угоди на всеки, всеки друг е по-важен от самия него, той живее заради другите да са добре. А точно тук е забравил, че има своя лична мисия и тя не е да бъде слуга на някого, да угажда на някого. Другия вариант, който води човека до дъното, е когато човек сам се вкарва в ямата. Това е когато живее егоистично, мисли само за себе си, мисли само за него си, на него да му е изгодно, на него да му е удобно, на него да му е комфортно, или пък живее на гърба на другите като паразит. Да си лежи на диванчето, някой да му дроби салатката, друг да му дава парите за цигарките. Няма ли баланс, има наказание.
Това го запомнете от мен. Живота в материалното води до трудности, до проблеми, до нещастия, до болести. И не трябва човека тогава да търси кой магия му прави, а да се попита: къде сгреших? Всичко е много справедливо. И знайте, за всеки идва видов ден. Абсолютно за всеки. Ако ние живеем в баланс между духовно и материално, ако спазваме вселенските закони, то нито недоимък на пари ще видим, нито беда ще ни сполети, нито магия ще ни хване, нито болест, нито самота ще видим. Казвам ви го не само знанията си, но и личен опит. Аз едва когато осъзнах защо съм се родила, когато осъзнах какво е света, какви енергии управляват света, каква е моята мисия, тогава спрях да приемам нещата за даденост и за случайност. Разбрах къде греша, разбрах защо съм получавала трудностите и проблемите в живота си, разбрах защо съм имала проблеми с парите, с любовта, с здравето. И знайте, че поработих доста над себе си. И ето, че резултатите са на лице. Аз вече имам всичко, което ми дават висшите сили. Знайте, че висшите сили дават изобилие на всеки един човек. Обаче човека, дали ще го види това изобилие? Това е въпроса. В повечето случаи човека не го вижда. Без действия, без работа над себе си, без работа над мирогледа си, без промяна над характера си, без промяна на възприятията и съзнанието си, изобилие, щастие и пълноценност в този живот няма как да постигнете. Това ви го казвам от личен опит. Ако имаше ритуал, който да оправи живота ми, да знаете, аз до сега щях да съм шейх в Дубай. Нищо, че съм жена. Мисията ни на тази земя е да действаме. Да поправим себе си. Да поправим грешките си. Магии има. Но всеки знае магията как се наказва. Тъй, че или започвате да копаете, или продължавате да се стоите в ямата. Няма друг шанс. Човек е способен всичко да постигне. Но само чрез осъзнаване. А осъзнаването, мили приятели, идва само чрез знания. А знанията водят до действия и така идва желаното щастие. Така идва желания партньор. Така идват парите без проблем и така идва и здравето. Всичко е енергия. Пари не се печелят с къртовски труд. Здраве не идва с хапчета. Любовта не идва с ходене в фитнеса, с правене на ботокси и с слагане на дълги коси. Всички самотни хора са с блокирани сърдечни чакри. Я от гняв, я от агресия, я от негодование и така нататък. Всички хора с проблеми в парите са с блокирани слънчев сплит. Я от страх, я от алчност, я от обида, я от его и така нататък. Знайте, че нито са виновни мъжете, нито са виновни жените. Просто хората в сегашното съзнание си мислят, че всичко знаят и не обръщат внимание на детайлите. А точно те, детайлите от нашето ежедневие, играят най-важната роля за нашия живот. Неприязънта към родителите също води до самота, също води до безпаричие и до бездетие. Всичко е навързано. Аз това ви го говоря, мили приятели, от години. Кой чул?
Който не желае да чуе, ще продължи да се страда, докато съвсем се изтощи, или ако е толкова инат, че не иска изобщо да се осъзнае, то поне докато умре. И като нищо в другия си живот вече може да се прероди в овца, която пък ще бъде заколена и изядена. Това е живота. Това са законите. Всеки сам решава как иска да живее и как да бъде наказван. На този канал, мили приятели, вие получавате само истината. Той за това аз нямам 50 000 последователи. Нали разбирате? Защото на хората истината не се нрави. Хората не обичат истината. Хората обичат мазнички приказчици, илюзийки, лъскавко, мижавко, лицемерничко. Човека обича да бъде лъган, защото обича да се живее в илюзия, блейки се в небитието и чакайки си Михаля, а времето си тече, часовете си вървят и годините си летят. Но това си е личен избор. Знайте, мили приятели, че вие не случайно сте тук на моя канал и ви благодаря от цялото си сърце, че ме чувате. Защото Господ ни е дарил с сетива, Господ ни е дарил с уши, с уста, с очи. Но къде сме ние? Какво виждаме? Какво усещаме? Какво чуваме? Къде искаме да бъдем? Къде сме? Това са въпросите. Благодаря на висшите сили за това мощно изцеление. Благодаря на вас, мили приятели, че бяхме заедно. За мен беше чест. До нови срещи, мили приятели. Обичам ви. Обичайте си и вие.